приятели, здравейте, добър вечер, въпреки че е светло. Днес ще поговорим в деня преди изборите, в деня за размисъл, ще говорим за политика и за избори, но без да агитираме, защото сме освен богобоязливи и законопослушни български граждани. Мой събеседник днес ще бъде Драго Иванов, той е дългогодишен журналист, политически анализатор. Искам и се да започна директно разговора с него. Първо, благодаря ти, че прие поканата. Благодаря и аз. И второ, какво се случва в Австрия? Австрия е разтресана от доста необичайен скандал, който постоянно набира сила. Нещо невиждано в най-новата история на тази република. Всичко тръгна от една скандална публикация в две германски медии. Вестник Süddeutsche Zeitung и известното списание Spiegel, които миналата седмица, точно преди седмица, публикуваха видеозаписи от лятото на 2017 година на ваканционния остров Ибиса. Той се намира, той е испанска територия, където в една вила в продължение на няколко часа се разиграва интересна сценка с участието на днешния вице-канцлер и лидер на партията на свободата Хайнц Кристиан Штрахе и неговият заместник, дясната му ръка, Йохан Годенус. Искам ли се да задам един въпрос технически? Това е запис от 2017 година. Точно. Мисля, че втората половина есента, нещо друго, да не помня точно датата. Лятото, защото те са там. Има ли значение за смисъла на нашия разговор, дали той е бил, ще използвам този израз жаргонен, сготвен, т.е. дали е бил подведен, дали това е било капан, в който той е попаднал, или той наистина обсъжда с реални представители на руски криминален интерес, обсъжда някакви бизнес отношения от името на Австрия, нали, австрийското правителство, които повдигат съмнения за своята законосъобразност. Разбрали ми въпроса? Да, това е част и от самата дискусия, която вече се вихри една седмица в Австрия. Застъпници и привърженици на Штрахе и на неговата партия се мъчат да изместят въпроса към това дали той е бил заснет незаконно и дали публикацията не била законна. В крайна сметка това няма значение. Така или иначе, и аз съм склонен да вярвам, това е било наистина капан. Знае се, че това е мнима, въпросната представена като Алена Макарова, това е мнима племенничка на руски олигарх, но така или иначе това не отменя съдържанието на този разговор. Продължение на 7 часа господин Штрахе и неговият заместник говорят неща, които биха скандализирали всяко едно общество. Тоест той попада в ситуация, в която обещава на въпросната мнима племеница на руски олигарх тлъсти държавни поръчки. Разказва в подробности как се заобикаля закон за партийното финансиране в Австрия. Склонен е да осигури ексклюзивни поръчки и права за тази рускиня, ако тя му помогне в кампанията. Тоест това е нещо скандално. Има ли, извинявай, че те прекъсвам, за да е все пак валидна изцяло хипотезата за злоупотреба със служебно положение, да речем, той тогава, наистина не си спомням, има ли някаква функция, която да предполага тази хипотеза да е валидна, разбираш ли? А не просто бъдещия най-вероятен кандидат. Разбирам какво питаш. По това време той все още не е натварен с държавен пост. Тоест, той е лидер на партията на свободата, която така или иначе се очертава като един от големите победители на изборите. По това време той е депутат. Но пък скандал, ето, депутат, което вече означава нещо, но пък скандалът е достатъчно голям, за да поде оставка правителството, независимо от това, че той не е имал директно участие в изпълнителната власт по това време. Само намерението да злоупотреби с власт е достатъчно. Правилно ли разбирам? Точно така. Плюс това ми се ще да кажем, че австрийското общество, макар и смятано така за доста толерантно към различни корупционни афери, в скоби само последните 10 години в Австрия са пребогати на скандални
корупционни разкрития, на оплетености между различни бизнес интереси, на хора, които още от годините на студената война правят какви ли не машинации и далавери. И всичко това обаче не попречи на развихрянето на аферата. Тоест ние в рамките на няколко часа първо видяхме една категорична реакция на австрийското общество. Това иска да те попитам. Да, австрийското общество реагира. Видяхме хора, които излязаха на улицата и искаха да кажат стоп, баста, да. с тази корупция. Видяхме... от нея, мисля, че 12 часа, докато реагира с оставката. Но ми се иска, понеже знам, че ти си ползваш немските работен език професионален и си изгледал, разбрах от преди записа на ни от разговора предварителния, че си изгледал целият този запис 7 часов, да обобщиш с колкото изречение е необходимо съдържанието. За какво става дума в този запис? В този запис накратко става дума за това, че въпросната мнима племеничка на руски олигарх се опитва да влезе в договорки с двама висши австрийски политици, а те показват готовност да й помогна, т.е. да й осигурят въпросните поръчки, които тя иска, да сложат ръка на медиите, т.е. голяма част от разговора се върти около най-тиражният вестник в Австрия. Това е Кронен Цайтун, който е австрийския аналог на Билд. България с кой вестник би го сравнил? Като мащаб, като влияние? Мащаб, влияние в някаква степен годините на... Силните години на Труд и 24. Да, силните години на... Okay. За да добият тези, които ни гледат, представа, да. За какво става дума. Силните години на Труд и 24 часа. Въпросната рускиня иска да купи половината от този вестник, т.е. тя показва, че иска да го купи, чрез което да помогне за кампанията на Хайнц Кристиан Штрах и на Австрийската партия на свободата. Да. В замяна Штрах и неговият заместник Йохан Годенус започват да говорят за начини, по които биха се изплатили за тази подкрепа от Русия. Как рефлектира? Как повлия на австрийския бизнес този скандал? Ами, господин Штрах е, макар и под влияние явно на алкохол и на други субстанции, все пак това е 7 часа среща, ваканционен момент във вила. Оправдава ли го това, че е било евентуално влияние? Естествено, че не го оправдава, напротив, това дори утежняващо вината обстоятелство, защото след като един виш политик и то бъдещ канцлер, може да се докара до там, че да е невменяем, да не носи отговорност за думите и за действията си и да и в съвсем уж неофициален разговор да говори такива втрисащи, просто втрисащи неща. Но обратно на въпроса за бизнеса. Той, например, за да покаже и за да обясни какви са начините и техниките за заобикаляне, това е един от скандалните моменти, заобикаляне на законите за партийното финансиране в Австрия, той изброява редица от най-богатите австрийци и редица от големите австрийски предприемачи, като казва, че те са му помагали и че са спонсорирали неговата кампания, използвайки различни врътки, само да го кажем. Значи, там няма директно партийно финансиране, не можеш директно да даваш някакви помощи на партията. Един от, да го кажем, на ръба на закона начини е просто подкрепяш граждански сдружения, които пък подкрепят въпросен кандидат. Нещо като паковете в Америка, тези точно финансовите организации. Да, и инициативни комитети. Днес същите тези изброени от господин Штрах бизнесмени са вкарани в един безумен режим на обяснение, защото всичките искат да се дистанцират от него. Чух някъде всъщност това ми е интересно малко да поясниш още за хората, които ни гледат. Какво имаш предвид, че в Австрия няма директно финансиране? Това нещо като нашата субсидия държавна ли е или какво точно имаш предвид по това, че партиите не получават директно финансиране? Не получават партийни дарения.
т.е. нямат право да получават партийни дарения директно. И голяма част от основната част от даренията, сега за разлика примерно от германския модел, който там имат партийни фундации, голяма част, нали, от подкрепата от външни лица, от трети лица отиват в фундациите, които пък вършат работа, нали, на партиите. Това нещо го няма в Австрия. В Австрия не мога, примерно, аз ако река да подкрепя кампанията на политиката Хикс, не мога да директно да направя дарение, а се минава през граждански комитети. Тоест, там им казват съюзи. Точно като паковете американските. Точно така. Бизнеса. Обратно още малко по темата. Чух имена на компании, може би една точна дума, въвлечени в този скандал, които знам, че имат участие в България. Точно така. Основно няколко пъти в разговора се споменава името на големия строителен концерн Штрабак, един от наистина най-големите компании в Австрия, която има и различни участия и проекти на различни места в Централна и Източна Европа. Само една вметка, това беше концернът, който построи втория терминал на Софийското летище. Та, господин Штрахе в разговора с тази рускини обещава, че ще изгони Штрабах от значителния дял публични поръчки, който получава към онова време от австрийските власти, и на нейно место ще покани или ще осигури тези поръчки на руска компания. Тоест, част от подробностите в този разговор е, той, например, убеждава рускинята да регистрира компания, подобна на Штрабак в Австрия, за да получава тя поръчките. Това само по себе си е също нещо скандално. Още повече, че Штрабак е компания, която също не е, ще го кажа директно, абсолютно чиста и независима от политически интереси. Основателът и дългогодишен управител на Штрабак и днешен акционер, един от основните акционери в Штрабак, Ханс Петер Хазелштайн, един от известните меценати и благодетели в Австрия, който подкрепя либералните движения. В Австрия има една малка нова либерална партия, която се казва НЕОС, и този господин в течение на години подкрепя тази партия. На последните, може би се сещаш, прословутите президентски избори, където кандидатът на австрийската партия на свободата Норберт Хофер отиде на балотаж с основния претендент Александър Ван дер Белен, който е днешния държавен глава на Австрия. Този шеф на Штрабах даваше дарения за Александър Ван дер Белен, което означава, че партията на свободата и Штрахе има личен, как да кажа, личен мотив да разкара Штрабах от държавните поръчки, т.е. Самия той подкрепя техни опоненти. Самия той, известно ли ти е, има ли руска връзка, да го кажем така, най-общо? За кого става дума? За този финансов благодетел. Не, за него поне няма известни данни за руска връзка, но то достатъчно разкрития излязоха за самата партия на свободата и за други висши политици, които днес са на руска хранилка. Може би тук трябва да, понеже стана дума за руски обвързаности, освен самата партия на свободата, виждаме, че мнозина от бивши висши австрийски политици и канцлери след края на мандата си, след властта, по подобие на станалия печално известен бивш германски канцлер Герхард Шрёдер, който днес е в Газпром, т.е. днес е шеф-надзорник на Северен поток и на Роснефт, между другото. По този печален пример и австрийски висши политици днес са в надзорните съвети и в управата на руски холдинги. Така че там е преплето мисълта ми. Австрия в много отношения не е образцовата западна демокрация. Казвам го с прискърбие, казвам го естествено като почитател на културното влияние и на цялата тази история, която включително и върху България, която оказала Австрия. Казвам го като човек, който
който тачи тяхното културно наследство и всичко това, което Австро-Унгария и Виенския сецесион е донесъл и е оказал влияние върху цялата европейска цивилизация. Много неща там са прогнили. Да. Тоест, преплетеностите между бизнес, между политика, да, връзките с Русия не са само, как да кажа, приоритет или запазена марка на партията на свободата. Това и в левия сектор, това и в десния. Това са дълги години Австрия беше управлявана от широки коалиции. Нещо, което в Германия много рядко го виждаме и то напоследък. Сравними ли с България тези, с българските коалиции? Сравними ли са тези широки коалиции, както ги наричаш? Ами, как да кажа, в някаква степен са сравними, понеже в крайна сметка ти знаеш много добре, че широката коалиция е размиване на отговорност. Широката коалиция е така, как да кажа, в името на националния консенсус или как се казваше тук, една от мантрите, националното спасение. Стабилността, правителство на националното спасение или в името на стабилността да плеснем с ръце и да се прегърнем. Да, обикновено това прегръщане, пляскане с ръце е в името на някакви долавери. Искаш ли ми се това да те попитам? Онзи ден разговарях с един кандидат за политик, консерватор, млад, господин Шкварек. Той каза нещо, което в интерес на истината на мен ми хареса. С Брекзит, ако той се осъществи, на практика острова на руските олигарси, нали, визира Лондон, да, ще излезе от Европейския съюз. Логично твърдение. Чувал съм твърдение за Австрия, че е точно такъв притегателен център за пране на руски мръсни капитали. Доколко това отговаря на истината? В голяма степен отговаря на истината. Не е тайна за хора, запознати и следящи историята на руските връзки на Запад. Все пак да припомним историческия факт, че руските окупационни войски, заедно с другите съюзнически войски, напуснаха Австрия чак 55-та година. В замяна на това Австрия се ангажира изобщо договора за създаване на днешната. Австрия е записано като една от така фундаментите, стълбовете, света и светих на австрийската политика, прословутия неутралитет. Политически това означава необвързане с военно-политически съюзи. Австрия не е член на НАТО, знаеш, много добре, а член на Европейския съюз. В течение на годините на студената война, това дългогодишно противопоставяне между изтока и запада, Австрия и Виена беше територията, на която изтокът търгуваше с Запада, заобикаляйки всякакви закони, заобикаляйки ембаргото. Може би си чувал за едно прословото технологично ембарго, наложено от западния свят върху сделки с изтока, COCOM ембарго, за да не се позволи технологиите на западния свят да достигнат на изток. Всички тези ограничения се преодоляваха през Виена. Един факт, например, веднага се сещам спонтанно, прословутият завод за дискови, за паметяващи устройства за България, Стара Загора. Технологиите, докарани тук, са придобити от нашото, тъй наречено, научно-техническо разузнаване чрез фирми Фантоми в Виена. Един от отделите на държавна сигурност. Точно така, точно така. Тоест Виена беше идеална за такъв тип, за такъв тип сделки. Това беше место, където намираха приют всякакви авантюристи, бон вивани, синове на богаташи отблизо и далеч, руски мафиоти. За да завършим и да обобщим отговор на този въпрос, руското политическо и криминално-икономическо влияние има своите дълбоки културни и традиционни корени в австрийското общество, да го кажем. Точно така, но то продължава и в днешно време. Скандала с Штрахе и скандала с тази евроскептична партия на свободата иде да покаже, че днешните схеми на кремълската машинария, не само в Австрия, целят създаването на малки такъв тип, или по-скоро подкрепата за такива партии на различни места в Европа, които просто трябва да създават смут, да бунят, как да кажа, нашия свят и нашите представи за демокрация. Изпреварваш въпроса ми малко, понеже вече достатъчно ясно така и широко според мен почти
15-20 минути разговаряме по въпроса за икономическите измерения на този скандал с политически привкус. Сега ми се иска да поговорим изцяло за политическия ефект от този скандал. Онзи ден резултатите от от четвъртък, мисля, че са резултатите, да. От, примерно в Холандия, ако не греша, там тяхната партия на свободата, не така и беше името, точно, тя се казва, драстично загуби, да, драстично загуби своята подкрепа. Този скандал отразява ли се? Трябва ли да се отрази? Ако трябва, защо? И как се отразява, ако се отразява, нали, на европейския политически ландшафт, да кажем, тази думичка да употребим? Този скандал има ефект върху целия политически пейзаж на Европа и дори в рамките на една седмица вече виждаме, че той има ефект и показва въздействие дори на изборно ниво. Това, което ти каза, е напълно така, въпреки че много от социологическите прогнози сочеха голям резултат на партията на свободата на Герт Вилдерс в Холандия. Вилдерс, да. В крайна сметка той взе само едно депутатско место. Тоест до сега, до сегашния Европейски парламент, той имаше 4 депутати. В момента има един. Идейната сестра на господин Штрах и така едно от знамената на този национално-консервативен евроскептичен лагер в Европа, имам предвид френския политик Марин Люпен, лидерка на националния сбор, до миналата година партията и се казваше Национален фронт. Няколко пъти се обяснява и взема отношение по отношение на скандала. Тоест, принудени са да в Австрия. Принудени са да влязат в обяснителен режим, а търпят имиджови загуби и това няма как да бъде другояче, защото този скандал, ако не друго, са всички подробности за преплетеностите в австрийския обществен живот, той показва на европейците едно, че тези хора или повечето от тези хора, които зоват за реформиране на Европа, които не са съгласни с сегашния порядък в Европейския съюз, искат спасяването на някакви изконни християнски ценности или връщане към корените на Европа, в крайна сметка са готови в името на властта и в името на личното облагодетелстване драстично и брутално да погазят елементарни фундаменти и основни права. От този скандал в крайна сметка виждаме, че господин Штрах е лелее да бъде, макар и да не го казва директно, но лелее да бъде един мек автократ. Т.е. той иска да сложи ръка на медиите. Историята с как да придобием Кронен Цайтунг. Иска да вземе властта и да разпределя поръчки на близки, а не му хора. Не говорим за България, извинявай. Разбира се, че не говорим за България, но ако това го пренесем и ако това важи и за другите евроскептични партии, това какво означава? Че всички тези партии имат, така ще го кажа, една пътеводна светлина или светъл пример в своята насока, какъвто е, например, господин Орбан в днешна Унгария или пряко нататък в източна посока, т.е. за тях политиката и властта е много по-сходна с това, което виждаме в днешна Русия. Т.е. това са измеренията на този скандал към различните европейски държави. Понеже преди малко стана дума за госпожа Люпен. Ами, да не забравяме, че 2014 година нейният национален фронт взе един кредит от една руска банка, т.е. 9 милиона евро, която тя и до днес е принудена да се обяснява за този кредит. Искам да те прекъсна, точно защото изпреварваш, но и очевидно мислим, как го кажа, на една плоскост, нали, мислим по този въпрос. И въпреки това, информация в медиите, западни медии най-вече, провеждат от години разследвания, цитирам по памет, втори път, когато цитирам в разговор с мои събеседници, по памет нямах време да проверя конкретните данни, но мисля, че ставаше дума за нещо от порядъка на 8 или 10 милиарда долара или евро, няма съществено значение, изхарчени от Кремъл за официална пропаганда, поддръжка на точно такива 7 или 8 партии, както ти ги изброи, нали, сред които и въпросната партия на Люпен, и стигнаха дори до Атака. Доколко сериозно следиш ли тази тема и доколко сериозно трябва да вземем този вид разкрития журналистически?
Тези разкрития, естествено, че трябва да бъдат взети на сериозно, но бързам да уточня, че много трудно се доказват подобни преки финансови потоци или взаимоотношения между Кремъл и другите партии. Еми, ти каза 8 милиона партии. Заем за партията. 9 милиона, 9, да. Да. Това е нещо, което излезе на повърхността и беше разкрито. Това е, за да отворим на скоба, за една партия, за едни избори. Точно така. Отношенията, да кажем, на Кремъл с всички други партии, с които поддържа някакви топли дружески връзки, могат само да се предполагат. Но е наивно да се смята, че всички тези партии, включително и нашата Атака, които имат близки връзки с Москва и виждаме как всекидневно те защитават позициите на Москва, се правят безплатно. Тоест, ясно е, че има някакви финансови ангажименти, но предполагам, че и това е работа и на нас, и на други разследващи, като казвам нас, т.е. казвам журналистическата гилдия, да се ровим и да търсим, да търсим доказателства. Понеже каза Атака, преди два дни делегация от Атака во главе с лидера Волен Сидеров бяха на поредното си посещение в Русия. Ако човек отвори страницата на прокремълската партия Единна Русия, ще види информация плюс снимка, на която господин Сидеров с други хора от Атака се среща с Андрей Климов, който е един от висшите функционери на Единна Русия и в същото време зам-председател на Комисията по външни отношения на Съвета на Федерацията, т.е. горната камера на Руския парламент. Т.е. един от преките отговорници за пропагандата, дори ако щеш, проруската. Така, значи двамата съвсем официално разговарят. Господин Сидов продължава да повтаря една от старите си тези, че тези санкции срещу Русия, наложени заради анексията на украинския полуостров Крим през 2014 година, са незаконни и че той ще се бори за свалянето им. Тук си струва да се припомни, че предишните избори за Европейски парламент 2014 година, ако се сещаш, Волен Сидоров и Атака откриха кампанията си отново в Москва. Той тогава дори получи един орден, ако не ме лъже паметта, за защита на отечество. Мисля, че още от 2008 или 2009, една от първите си кампании, той официално започна или се отчете, не помня, точно. В Руското посолство в София. Така е. Така че това е модел, по който функционира поне на официално ниво. Само на това, което ние виждаме, е сътрудничеството между Единна Русия и множество други партии из цяла Европа. Такова споразумение за сътрудничество между Единна Русия и партията на свободата на Штрахе беше подписано декември 2016 година. Тоест, това е нещо съвсем... Точно така, съвсем публично. Значи в австрийските медии и в ред други медии излязоха тогава едни снимки, на които господин Штрахе заедно с неговият приближен Норберт Хофер, който беше по-късно кандидат за президент и днешен министър на транспорта, макар че те вече подадоха оставка, се снимат на червения площад. Т.е. лидерът на тази партия отида и подписа споразумение в Москва. На червения площад снимка има не само той, има и италианец Салвини. Уважихме Сидеров и Атака. Другите партии, не само АБВ, искаме се, ако има какво да кажем хубаво, нали, в хумористичния смисъл на думата, да кажем и за Воля, които преди бяха Либерален алианс, ако си спомнеш, да кажем и за Валери Симеонов, Бачо Валери, за ВМРО на агент Иван. Нормално е да се предположи, че всички тези изброени субекти. Партии, да, имат някакви отношения с Кремъл. Самия факт, че те повтарят много от пропагандните клишета на днешната власт в Москва, че постоянно говорят за сваляне на санкциите, зуват към така по-топли отношения с днешното руско ръководство и да покажат, че имат някакви обвързаности. Понеже говорихме преди малко за видимите неща, т.е. за споразуменията, нека да кажем, че АБВ, макар и не парламентарно представена в България партия, АБВ е партия на
един от най-ревностните застъпници на руските енергийни проекти. Да, тук говоря за бившия президент Георги Първанов, АБВ. Румен Петков също. Подобно официално споразумение с партия Един на Русия, АБВ сключи, ако не ме лъже паметта, началото на тази година. Да. Един нов субект, макар и сравнително маргинален все още, и да се надяваме, че си остане такъв, е Възраждане. О, да, но... Макар че Възраждане, Косте, както да, му по-скоро да, Костадин Костадинов. По-моему, Възраждане по-скоро натварено, как да кажа, с една с хулиганската роля. Тоест, те са. Като малко, атака, да го кажем така. Точно така, те са малко, как да кажа, бячите или мутрите на политическото русофилство в момента. Докато другите партии имат други задачи и други функции. Спомена Воля, интересна е Воля. Господин Маришки от миналата година насам поддържа така активни контакти с групата на Марин Люпен, на Штрахе, на Матео Салвини и техните европейски депутати. За последната половин година госпожа Люпен беше два пъти в България. Да. Самия господин Маришки наскоро, т.е. ако не ме лъжа паметта, преди седмица пък беше в Италия на един голям митинг на италианския вице-премьер, министър на вътрешните работи Матео Салвини за откриването на тамошната кампания за Европейски парламент в Милано. Т.е. виждаме, че там функционират така топли връзки. И може би да вървим към приключване, 30 минути и отгоре вече нашия разговор, което е общо взето предела на моя контракоментар, да го кажем той, така. Той е безкрайен този разговор. Да, той е безкрайен, наистина, но все пак ти спомена санкциите, спомена Крим. Ако следиш там проблема, нали не проблема, ситуацията, ще ми бъде интересно да кажеш твоето мнение. Ако не, така поемам риска, нали, да не си запознат достатъчно детайлно, но Зеленски заговори за референдум за прекъсване на войната, прекратяване на войната. Четох рускоязични коментатори, анализатори, които казват, че това е интересен шахматен ход в няколко стъпки. Имат преди следното. Референдум за или против войната, естествено, шанса като референдум за или против данъците, нали? Резултатът е най-вероятно предречен. Да, кой нормален човек ще каже, искам да войната да продължи. Искам война да има, да. Сключват премирието, сключват, подписват мирен договор. Следващата стъпка, референдум, мирен договор. Третата шахматна стъпка, отмяна на санкциите. Валидна ли е тази хипотеза? Аз съм много предпазлив към новия украински президент Володимир Зеленски и смятам, за разлика от много коментатори тук, смятам, че първо трябва да му се даде шанс. Тоест не съм съгласен с спекулациите, разпространявани много и продължават да бъдат разпространявани днес от лагера на бившия президент Петро Порошенко, че той е, видиш ли, едва ли не някаква предател. Руска маша и предател. Ако си позволим едно малко парадоксално разсъждение, ще видим, че спрямо Москва това, че Зеленски е непредвидим, дори може да се окаже някакъв плюс. Какво имам предвид? До сега, в рамките на тези 5 години, в рамките на това продължаващо остро противопоставяне, военно противопоставяне между Украина и Русия, цялата пропагандна машина на Москва беше насочена към Порошенко. Т.е. имаше в някаква степен някаква скаченост. Т.е. те знаеха руснаците как да реагират, знаеха какво да пуснат срещу него. Това, че Зеленски е непредвидим, може да се окаже, да засили изнервеността в Москва. Т.е. аз не смея да бързам все още с оценките си, какво той ще направи. Що се отнася към умиротворяването на Донбас и статута на Крим и дали ще паднат тези санкции. Моите наблюдения са, че голяма част от украинското общество е вече уморено и полека-лека иска някакво умиротворение или урегулиране на този конфликт. Но цената очевидно ще бъде Донбас и Крим. Цената не мога да кажа и не знам каква ще бъде, но така или иначе
ще се върви, по-моему, моята прогноза е, ще се върви към някаква степен реинтеграция на двете територии, двете отцепнически територии, тъй наречените народни републики ДНР и ЛНР, макар и с някакъв особен статут. Тоест, дали това ще бъде тип федеративна система, но така или иначе голяма част от украинското общество желае това да стане. Това не може, просто не може да продължава. Това е една война, която продължава, макар и нали, на моменти да изглежда статична, окопна, там линията на разделението продължава всеки ден да умират хора. Кристално ясно, че тя е справедлива за Украина, нали, войната, ако може война да бъде справедлива. Съм съгласен с теб, че украинският народ напълно вероятно е да уморен вече. Има и нещо друго последно, само понеже имаше все пак отношение към победата на господин Зеленски. Тази война и продължаването на това остро противопоставяне в изток до голям степен благоприятства и прословутата корупция в Украина, която има дошла до гуша на самите украинци. Да, война е концентрирана върху други проблеми. Да. Точно така. Много от последните разкрития, които така наляха вода в мелницата на Зеленски, съответно хвърляха камъни по властта на Порошенко, бяха с големи злоупотреби около военни поръчки. Тоест около въоръжение, снабдяване, ако щеш, екипировка и дрехи на тази... Независимо от политическите успехи по отношение на Американския конгрес и снабдяването с летално. Точно така, паднаха ограниченията от американците. Американците вече могат да снабдяват с тъй наречената летална, нали, летална помощ, т.е. не само технически и всякакви други средства, вече могат да... И това е поне от година и нещо. Да, вече могат да, за разлика от много европейски държави, които няма как все още да снабдяват Украина с оръжие. Американците могат и предоставят вече оръжие, но не бива да забравя, че това е един фронт, който е на 300 км. Значи, представи си къде е горе, да го кажем, Луханск, на север и къде е долу Мариопол. Тоест, това е тъй наречената передавая, т.е. линията на стълкновение. Провокираш ме просто с тези 300 км, защото нали, по Черно море, предполагам, че се горе дал толкова, нали, от българското до Крим и до тяхното крайбрежие. Нека да завършим разговора с прекрасната експертиза, която нали, демонстрира и за Украина, и за Западна Европа, и за Австрия. Драго, много ти благодаря за този разговор. Благодаря. И да се надяваме, че от други ден, неделя, от понеделник, европейския политически ландшафт ще бъде малко по-благоприятен по отношение на тези проруски западноевропейски партии. Да се надявам. Благодаря ти още. Благодаря и аз.